Здравейте, приятели на Softy Pharma! Радвам се да ви видя в новото ми видео, което цели да ви покаже и да ви даде малко повече разяснение относно Hextech крафтинг системата, която Riot предстои да пуснат на живо и която ще ни позволи да си взимаме нови безплатни скинове. Ей! Преди всичко, искам само да отбележа, че ще работим само единствено в PB клиента, тъй като пак казвам, че системата все още не е пусната на живо, така че нека няма излишни въпроси, аз не го виждам това, къде е това и така нататък. Самата крафтинг система се намира в клиента, в отделно място на клиента, което е точно до шопа Loot and Crafting Inventory. Изглежда по този начин. Има много интересни и яки звукови ефекти, които ще можете да чуете след мъничко. Общо взето, идеята на самата крафтинг система, освен да получавате безплатни скинове, герои и като цяло в смисъл лардове и така нататък иконки, е да бъдете наградени за това, че се справяте добре в игрите и да бъдете подтикнати да играете в примейт с свои приятели. Така че да бъдете по-социални хора. Както вече знаете, защото това вече е лайв, след всяка игра, в зависимост от представянето в нея, формата е изключително сложна и дори аз самият не бих могъл да ви обясня, получавате различни оценки, като S+ е най-високата от тях. Ако достигнете съответно за крафтинга, как бихте могли да се включите в така нареченият крафтинг? Ако след като приключите една игра, достигнете оценка S, което включва и S+, и S-, получавате така наречения съндък. Съндъкът е ето това нещо тук. Така, ако играете в Primate и има някой от вашите приятели, ако някой от вашите приятели достигне оценка S+, S или S-, то вие също, без значение вие каква оценка сте получили, ще получите отново съндък. По този начин ви стимулират да играете Primate и да фиднете някой, който да ви износи играта и той да получи S+, без значение вашето KDA какво е, вашия фарм какъв е и като цяло вие как сте се справили, важно е някой от вашите приятели да получи висока оценка, т.е. поне S- и така всички получават това търсено и желано съндъче. Като условие има, разбира се, допълнително, че на месец може да получите максимум по 4 съндъка, 1, 2, 3, 4 съндъка и за всеки герой по един съндък на сезон. Тоест няма как да получите примерно съндък, който за него съдържат два различни скина на Ezreal в рамките на един сезон. Така че ако ви се падне в един съндък, ви се падне примерно Nottingham Ezreal, пък вие много искате да получите Pulsefire Ezreal, да го зарежете този съндък и да отваряте и да чакате да ви се получи Pulsefire Ezreal. Няма как. Веднъж щом сте отворили съндък за Ezreal, това ви е за този сезон. Следващия сезон, опитай пак. Така, за да бъдат отворени тези съндъци, понеже както виждате, те са ето шльоп. Ето съндъка и има една огромна така светлища ключалка. За да бъде отворен този съндък е необходимо да имате, разбира се, ключ. Така, ключовете те се получават на рандъм, произволно, съответно при победа. Ако победите и сте в Primate, колкото повече хора сте в Primate, толкова по-голям шанс имате за ключ. Разбира се, Riot Games си запази правото да печелят пари от цялата тази работа и самите съндъци и ключове са и ще бъдат налични за закупуване от шопа с Riot Points. Ето ги, има ги. В момента това са пропорционални ковчежета, премиум
ковчежета, които ще бъдат пуснати по време, когато бъде пусната Hextech системата. И те съдържат редки кристали, и редки плячки, т.е. които биха могли да съдържат редки скинове. Ето, например, редки скинове имам предвид скъпи скинове. Ето този скин, например, съм го получил от отварянето на такова лилово ковчеж. Брейнлагнах. Така. Та казвах, че съндъците и ключовете могат да се купуват и от шопа, по-отделно и в комплект. Като за момента цената, която е отбелязана, е по 125 Riot Points за ключ и за ковчеж. Така, сега. Всеки ковчег съдържа така наречения шард или плячка, като 3 идентични плячки могат да се обединят и да се получи перманентна рандъм перманентна такава плячка. Как става това? Ето сега в момента аз имам отворени най-различни плячки, след малко ще отворим още ковчежите, да ви покажа още повече и различни неща. И имам 3 идентични. Запазил съм си тези 3 идентични, за да мога да ви покажа какво може да се прави с тях. Те са плячки за скин. Виждате, че си пише колко е store price-а, т.е. каква е цената на скина в шопа, и виждате дали герой го имат. Съответно, ако имате героя, можете да реролнете в Skin Permanent. Ето това е обединяването на трите. Тук добавяте тук добавяте 3 идентични плячки, когато имате, и можете да ги реролнете за рандъм перманентен скин на герой, който имате, разбира се. Освен това, можете да разградите самия скин на кристали, или така наречената есенция, която есенция се използва за апгрейдване. Ето това, което пише тук, до перманентни скинове. Тоест, от това скина изчезва и стават ето такива точки, и тези точки се използват за перманентен скин. Другото, което имате като възможност, е да активирате или вземете под наем този скин за 7 дена. Тествате го и съответно, ако ви хареса, можете да си го купите. Аз лично ми се струва, че това е доста безмислено, тъй като съберете 3 такива, можете да вземете напълно безплатен скин. Да, верно, че е на някакъв рандъм герой, но пък в крайна сметка по-добре е така, отколкото да имате скин само за една седмица, но това си е лично мое мнение. Така, да направим сега обединяването на 3 отделни плячки в една рандъм и да видим какво ще ни се пада. Оп! Пада ми се Marauder Alistar Skin Permanent. Unlockвам го и вече самия Alistar ми е добавен и вече аз този скин ще го имам за винаги. Съответно, плячките ми изчезнах. Ако нямам героя, трябва първо да го отключа, за да мога да използвам есенцията си, за да го направя на перманентен скин. Сега, това ще направя. Отключвам героя. И сега вече, след като го имам, мога да го разградя отново на 910 или директно да го отключа.
тъй като той е отворен с промоционално ковчеже, мога директно да го отключа. И ето вече го имам. Колко яко, преди да отворя още няколко ковчежда, за да видите как се отварят и какво ще получа, и след това направим някакви обединявания с тях, направим така наречен крафтинг, магии. Има нещо, което е изключително важно, което мен изключително много ме вълнува, просто защото се отнася за един изключително як според мен скин на Hextech Ани. Много як, много ме кефи този скин и съответно може да се вземе изключително трудно. Но не е невъзможно. Така, за да го отключите самия скин, той е напълно безплатен и се отключва срещу 10 редки кристала. Тези лилави кристали. Като те се отключват от промо ковчежда, тези, които са промо ковчежда, и когато се съберат тези 10 кристала, аз имам 11, защото искам да ви покажа какво още може да се прави с тях. Срещу 10 такива кристала се отключва самия Ани скин. Красота. Красота. Просто прекрасно. Аз лично пак от всички останали скинове, аз искам този. Просто прекрасно. Просто прекрасно. Приказка. Така, както и да е, не се отлесно. Рип. Малко ми умря клиент. Извинявам. Така. След като клиента ми умря и се може да го рестартираме, останах да ви покажа, тъй като вече имаме Анито, останах да ви покажа какво друго можете да направите с самите редки кристали. Това, което можете да правите, че аз вече го направих това. Това, което можете да правите, е да ги разградите на ковчеже и ключ. И готово. Ето тук отделно можете да видите какви материали има. А сега нека започнем да отваряме, за да придобием материали, с които да разтъкаме различен вид крафт. Така, ето тук стигна момента, в който получих един, след толкова много отворени ковчежа, при отварянето на едно от тях получих този рядък кристал. И освен това сетих да ви обясня, че при отваряне на някои от ковчежата може да получите и съответно ключ, част от ключ, като ви трябват 3 такива части от ключове, за да се сгубите цял ключ и съответно с този ключ да отворите много ковчежа. Както и да е, продължаваме с отваряне.
И така. Както виждате, след доста отваряния, доста отворени кутии, получихме по-голямо количество скинове, по-малко количество герои, нито един лард, един рядък кристал, един много як скин и много скъп скин, където ето Pulsar Ezreal, и една иконка, която директно отключихме перманентно. Easy peasy. И съответно сега почваме. Първо, героите. Така и така не отворих още един скин на War Skin, за да ви покажа какво може да правите с War Skin-овете, но почваме. Героите, какво можете да правите? Reroll, то е рандом чемпион, т.е. да обедините 3 в 1, да го разградим на есенция или да го апгрейднем до герой перманентен. Това не може да направим, защото вече, както и да го активираме за насенция, защото вече самия герой го имам. Затова тук ще направя един рерол. Примерно, като разбира се, ако имате определени герои, по-добре е да използвате тяхната плячка за реролване, защото така не че вие за друго много не можете да използвате. Защото примерно, ако имате такава есенция, можете да си купите напълно безплатно герой. Сега ще ви покажа след като направя рерола как става това. Да видим какво ще ми се пада на мен. Оп, Картус. Отключи го и вече имам самият герой. Така, сега обаче ми трябват такива точки. Как се правят тези точки? Десен бутон върху някой от това и го разграждаме на такива точки. 201, оп, изведнъж вече имам 524. Какво мога да ги правя тези точки? Апгрейдвам до чемпион, да използвам тези точки за апгрейдване на героя за перманент. 210 точки са ми нужни, аз имам 504, супер. И вече героя го имам. Друго, да го активирам за една седмица. Активирам го за една седмица. Я да видим само как се визуализира. С часовниче. Ето, героя все още го нямам. И съответно го имам под наем за 6 дена и 24 часа ремейдинг. Easy peasy. Въпросът е, че докато го имате така под наем, не може да се купувате скинове на него, разбира се. Така. И аз само да видим още един рерол да направим. Лисандра. Честито! Сега, това е с героите. С скиновете е аналогично. Реролваме into champion, into skin, permanent, напълно рандъм. Striker Lucian и имаме го вече. Но нямам героя. Това е интересно. Добре, я видим ако си купя героя, дали ще стане перманентен скина. Да. Нямам героя, но имам самия, обединивам самия за скин перманент и вече може да взема перманентен скин без да плащам нищо. Това е супер яко. Така, друго какво може да правим? Да го разградим на такава есенция. Разграждаме на такава есенция. Така. Да го активираме за 7 дена, след като имам героя. Няма как се вижда.
Лоп. Отново пак така с часовница се вижда, че е активен в рамките на 7 дена. Така... Ако имате някой скин, който сте си харесали и искате да си го апгрейднете до перманент, както примерно аз искам този. Добре. Съответно, трябва да имате ето такава есенция. Сега, понеже на мен тази есенция не ми достига, трябват ми 2950, аз имам само 1025, почвам да разграждам някакви други скинове, които не ме кефят, за да получа повече есенция. Съответно, колкото са по-скъпи, толкова по-голяма есенция получават. Така, вече имам 2955 есенция. Още ми трябва. Бе. И ето вече можем, разбира се, да го наемем за една седмица или да го апгрейдим до перманент скин. Това съответно се бъгна. И ето сега имам вече самия скин перманент и имам и иконката му отключена. Точно така, Ultimate скиновете си идват, разбира се, с иконките и с банерчето или там, забравих как се казваш. Така... И общо взето това е, което можете да правите с скинове. С лардовете е по абсолютно аналогичен начин. Само че мен не ми излезе още един трети, да ви покажа как се активира, но пък може да се лард скиновете, може и те да се разградат на есенция, която съответно след това се използва за активиране на перманентни скинове. Тоест, ако ви отворите ковчежи и ви се падне някой скин, който нямате, който е як скин и който искате, запазете си това нещо и вече при всяко на следващото ковчежи, което се пада, можете да си го разградите на такава есенция и да си го апгрейдите, примерно, ето е този скин, супер много го искам. И ми трябва 300, ми трябва 675. Ако няма 675, както преди малко с Pulsefire Ezreal, разградих няколко скина, които не ме кефят и не ги искам или ги имам, за да мога да си натрупам такава есенция и да си включа Pulsefire Ezreal. Айде като последно отварям едно ковчеже, ще се пази за Championship Riven. Трол. Илюминати трол. Както и да е. И общо взето това е. Надявам се да ви е било полезно и нагледно какво можете да правите с новата крафтинг система. Обяснявам я за втори път, така че се извинявам за запъванията и за брейнлагванията от време на време. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, разбира се, или не ви е харесало, можете да оставите отдолу коментар под него, да сабскрайбнете канала в YouTube и отдолу в коментарите можете да напишете какво друго бихте желали да разберете и да се пробвам да ви обясня относно League of Legends и относно други неща в живота, ако желаете. Ами, това беше от мен сега. Ще се видим скоро в следващото видео или на стрима. Чао, движен, лека нощ, мерси!